Чакай, ти на какъв език говориш? А? Я пак кажи. Я пак го кажи това. Мами. Какво, мама? Чая. Ето, тук няма нищо. Я пак кажи. Как говориш ти? На какъв език? А? А? Как? Как? Как се казват кученцата? Как се казват двете кученца? Как се казват двете кученца? А?